Дара-дуда. Митреле. Здравейте! Отново с Мони и Макс. Сега се намираме на едно друго езеро в Юта. Пак много красиво място. Еко Лейк. Еко, не знам откъде е. А Макс скочи в каньон, защото му е топло. Лате! Вижте какво красиво езеро е. Там минава магистралата, по която аз ще се прибера до Чикаго. Там има някакви хора, дърпат се с водни ски. Много готино място. Тук събота и неделя е пълно с разни граждани на Саут Лейк. А ние малко потренирахме. И мисля, че добре се справяме. Езерото наистина е страхотно. Ще ходим да се къпем малко с качето. Ето там долу. Ето там. Бате, искаш ли? Топличко ма. И на мен ми е топло. Ами за сега чао! Ще се видим в следващия епизод на предаването.